Вече трета година продължава ремонтът на спешното отделение на МБАЛ Пазарджик, едно от най-натоварените в областта. През това време пациентите се приемат във временно обособени помещения, а дейността на отделението не е прекъсвана. Строително-ремонтните дейности започнаха през есента на 2023 година като част от националния проект за модернизация на системата за спешна медицинска помощ, финансиран от Министерството на здравеопазването с европейски средства. Ние сме предоставили помещението на целия първи етаж и част от втория етаж, където ще се изграждат приемните кабинети, а долу на първия етаж най-вече тук са приемния кабинет с противошоковите зали, с зали за пролежаване до 24 часа от пациентите, които постъпят на лечение в спешното отделение. Вече съответно консултират се от специалистите и се насочват в съответните профили. Важно е да се уточни, че лечебното заведение не е възложител на проекта и няма отношение към забавянето, тъй като строително-ремонтните дейности се изпълняват от Министерството на здравеопазването. Изключителни благодарности на новия здравен министър госпожа Катя Ивкова, с чието съдействие тя изпрати ултимативни писма до всички фирми, които реализират такива проекти, строителни фирми, и даде срокове, че ако не се продължи ремонтната дейност, ще им бъдат прекратени договорите и ще дължат неустойки. Към момента строителните работи са в финален етап. Извършват се довършителни дейности. Чисто кадрово можете ли да обезпечите всичко, което се очаква? Ние сме го обезпечили сега. Кадровосно нямаме свободни щатове. Има лекари, които работят. Направили сме графици, като петък, събота, неделя са повече колегите. Екипите са увеличени, тъй като около 80 до 100 човека минават на денонощие през спешното отделение. Така че от страна на болницата за обезпечаване на кадри нямаме такъв проблем. Имаме проблем с пространството. Кога е реалистичният срок за отваряне на врати на отделението? Реалистичните срокове, според декларация от страна на управителя на строителната фирма, са края на юли-август. Да кажем, да дадем един месец до края на август. Надявам се и аз всичко да е нормално, да няма някакви проблеми и да можем да го открием. Спешното отделение да разрежем лентата. След откриването си, обновеното спешно отделение ще разполага с по-модерна база, по-добри условия за пациентите и медицинските екипи и по-ефективна организация на спешната помощ за жителите на цялата област.